България сама не може да се справи с проблема с бежанците. Нужна е европейска солидарност. Това заяви независимият кандидат за евродепутат Румяна Огърчинска при посещението си в Центъра за бежанци в Софийския квартал Военна рампа. Още с влизането си Румяна Огърчинска уточни, че посещава Центъра за бежанци като европейски гражданин, за да види как живеят хората тук. Тя премина през класните стаи, където сирийците учат български, през спалните помещения, порадва се на малките бебета, родени в България. Видях едни абсолютно коректни условия и особено факта, че всичко е подновено и са положени усилия, за да има и санитарни възли, и легла, и училище за обучаване на български език. Комендантът на центъра разказа на Румяна Огърчинска, че до момента тук са вложени над 2 милиона лева, но има още много какво да се направи. Бих желал, ако тя стане евродепутат, да постави в Европарламента въпроса, че бежанският проблем не е проблем на България и на българското правителство, а е проблем на целия Европейски съюз и бих казал на целия свят. Според Огърчинска, ако тези бежанци не се интегрират, те ще се влеят в многобройната армия безработни на Запад. Купуването и продаването на